Сега след смяната на маслото да върнем на километража за сервиза на маслото от бордкомпютъра на колата. Става последния начин ключа. Завъртаме един път, изчакваме, даваме OK. Всъщност не даваме OK. Отиваме на Райзе, точно ето тук на километрите и задържаме слушалката и OK едновременно, докато излезе скритото меню, така че ще се пробваме с телефона да го направим. Оп, стана работата, отиваме надолу, Assist Plus, ако на английски нещо друго пише или на какъвто и да е език. Така, даваме OK на Assist Plus и завъртаме ключа втори път, след което се показва другото меню.